Започваме игра Lego Ninja Tournament. Това съм аз, Лойд. Защо не ми дава? Лойд Studios, значко, както знаете вече, моите клипове са известни. И са Ninja на бой! Експендиционно, скамо време. Да отидем. Готови? Добре. Това, този, където говореше, беше партньора ми Уейт Краб. Както знаете вече, ние се познаваме от доста дълго време и правихме си по телефона, но не знам дали ви е харесал клипа. Трябва да ви харесал с Уейт Краб. Напишете в YouTube White Crabs на български с малки букви. И ще видите една снимка на него. Да. Не. Ето, бием се, както винаги, с скелетната армия. Но надявам се да печелим. Нинджа на бой. Пенджицо. Бием ги. И аз ще отида към 4 левел или 5. Не може да не отида към 5 левел. Това съм аз Лойд.